Тук сме на едно от нашите полета с павловния. Отглеждането на разсад за павловния се занимаваме от 3 години и първата година разсадното поле беше на площ 25 декара. Втората година го увеличихме на 45, тази година сме вече при 70 декара площи. В декар нашият тип на насаждение е около 2100 до 2400 фиданки гъстота. През тези 3 години на отглеждане сме допуснали всички възможни грешки, които могат да се допуснат при отглеждането на павловния. Дори ще ви кажа една интересна история. Първата година мислехме, че с трици маймуни можем да се лови. По стар български обичай изядахме и тоягите, изядахме и солта, накрая платихме и цената. Както може да видите тук до нас, това поле, пролетта беше изорано като нашето поле и виждате в момента тревата колко е висока, почти човешки бой. Първата година беше поникнала трева в междуредието и ни наехме човек с едно конче да мине да набразди, да култивира пръста, да разрохне и да унищожи тревата. Заминахме на море, 10-12 дена се пекахме на Созопол и когато се прибрахме, не можахме да намерим къде ни е разсадника с павловния. Тревата беше тръгнала, през това време имаше и паднал дъжд. Тревата беше тръгнала и беше станала малко по-висока от тази тук до нас, която е 2 седмици не можехме да намерим човек, който да я окоси с машинен тример. И тогава, волю-неволю, аз и сина ми, сутрин от 5, вечер до 9, 6 дена, 130 реда по 160 метра ги окосихме с машинния тример. След това напръскахме с Roundup, спасихме разсадника. Както казах, нарастваме, всяка година увеличаваме декарите, защото имаме поръчки от международни организации. Дори миналата година колумбийското правителство беше изпратило делегация, която много се кефеше и се снимаше в нашия разсадник, защото те искат да направят програма, с която да заменят отглеждането на кокаин с отглеждане на бързо растяща дървеслина. Очакваме тази година и поръчки от тяхна страна на фиданки. През 3-годишния период на отглеждане на разсадници сме допуснали всички възможни грешки, които могат да се допуснат, и на база на тях ние сме разработили уникална система, която ни позволява да се разрастваме, както чухте, през 3 години почти всеки път по 100%, която ни позволява с минимални усилия да постигаме максимални резултати.